Здравейте, приятели! Добре дошли в Vlogmas ден 12. Това е моята приятелка Кливия. Hello. И аз отивам на училище и после ще се видим след училище. Ще се включа чак тогава. И другата ми приятелка иска да ви каже здрасти! Здрасти! Здравейте, приятели! Аз тук ще се прибирам от училище. Вече съм вкъщи, между другото. Трябва само да влезна. Имаме... Как ще беше? Разписания от магазини, не писма този път. Вкъщи, доколкото знам и видях, никой няма, защото никото една кола я няма. А майка ми и баща ми са на работа. Брат ми до 3 на училище. Пътувах с Леля ми в автобуса. Казвам ми, ако искам да отида от тях, обаче искам да се прибера вкъщи. Разбрах, че има пилешка. Пилешка се помисля, че е нормално. После не знам. С ориз. И ориз ми е любимата храна, тъй че може да отскъпи принцип при Мария. Вията, виж ми червената коса. Нещо ми стана лошо. Пинчо. Опа. Колко е хубаво да си вкъщи. Това кога го сложиш? Днеска, не знам, или сутринта още, ама аз след като... Нещо ме поде. Чувам да ям хора и ще се чуем по-късно. Сега ще видим какво има. Ето е супичката. Добре, постничка. Добре, хубаво. Защото... имам пилета! Ето ги пилетата и ориз. Хайде, че си да ям, че се включа чак. По-късно. Здравейте, приятели, извинявам се, че се включвам чак в 9:19. О май гот, гримирах се, направих се тиктоци. Исках да снимам докато ям, обаче като, какво съм яла, обаче имаше много хора в кухнята и нищо нямаше да се чуе. Ядох пак същото като на обяд. Ориз с пиле и супа. Направих танца отново за църквата. И така. Сега ще седи още и ще се завършва видеото, какво да се направи. И да. Здравейте, приятели, аз ще спа при Мария. Здравейте, приятели, аз вече пристигнах и тук всичките чоплят семки. Здравейте, приятели, игнорирайте как изглеждам. Извинявам се, че вчера не завърших видеото, но чаквайте след малко Vlogmas ден в 13 май. 13. Не бе, 12.